Маските за лице са лесен и евтин начин да се погрижите за кожата си и да се поглезите. Ето и няколко съвета как да се възползвате максимално от маските за лице. Ако използвате домашна маска, всеки път се опитвайте да нанасяте прясно приготвена смес. Ако използвате готова маска, се нуждаете от помощни средства, апликатор за нанасяне на маски за лице или широка четка. Пригответе си и памучни тампони и чиста хавлия. Отрежете 2 тънки резенчета краставица или картоф за успокояване на очите. Пазете всички тези неща в хладилника, за да са охладени до момента, в който ще ги използвате. Междувременно почистете добре лицето си. Ексфолирайте го, ако е необходимо. Така ще премахнете мъртвите кожни клетки и маската ще попие по-добре. Направете парна баня на лицето си за 2 минути, за да отворите порите. Или вземете хавлия, потопете я в гореща вода, толкова гореща колкото можете да търпите, и я поставете върху лицето си докато изстине. Вземете апликатора или широката четка и нанесете маската. След нанасяне, поставете резенчетата краставица или картоф и се отпуснете. Оставете маската толкова, колкото е написано върху опаковката, или докато изсъхне. След като времето изтече, отстранете маската с влажна хавлия или памучни тампони. Продължете с тоник и увлажнител. Открийте перфектната маска и се поглезете. Открийте голямо разнообразие от продукти с грижа за кожата на най-добра цена на Strawberry Net, свежата козметична компания.